Здравейте хора, днеска ще правя клип на Clash Royale Friendly Battle срещу Галка Power. Тя също има канал и долу в описанието ще има линк към нейния канал. И днес ще играя Friendly Battle срещу нея. Аз имам връзка за Дани. Не, аз съм се вързал към Viva.com. Аз ще пусна мобилните данни. Защото аз не съм почнала да снимам това. Охо, то ще мине цял ден. Добре. Не е верно. Добре, започвам да снимам. Това ще е моя клип. Ще правя клипове на Clash Royale, Clash of Clans, War Robots и Minecraft. Канал и моето първо видео. И днеска ще играя в френдите с Еда. И тя също снима клип на сега. И тя също снима клип в момента. И тя спря видеоклипа. Става ли да си пуснеш мобилните и да ми пуснеш? Не. Хайде да е. Не. Няма ми Няма. Знаеш ли как постоянно ще ми насича? Няма. Добре, че Да не ме помислите за лош човек, че не й пускам данни. Това не е вярно. Просто много ще ме насича. Играта ще стане ужасна. Еми сега ще снимам първо. И здравейте хора, аз съм Гали. Това е моят канал, моето първо видео. И сега ще играем в френдите с този така. И той също снима клип. Да, ще има линк в описанието за неговия канал. А в момента и двамата снимаме видеоклип, за да може да се абонираме. Трайпъл еликсир. Аз ти пак почна с тия. Чухове. Аз играх чаленджа за Трайпъл еликсир, направих 2 победи, но все пак заслужено си получих 4000 парички. С този дек съм много добър. Ломбърджака го спечелих от чаленджа за дето като направиш 9 победи, печелиш Legendary честа, обаче не го направих аз, а един мой приятел, който е много силен на Clash Royale, Minecraft, Yu-Gi-Oh и такива игри. Много е силен и заради това той ми игра. Малко съм слаб, ама какво да направя? На 8 арена съм, Галка Пауър е на 7. И този дек много добре става. Аз се побеждавам, как няма да бия. Да, ти си с Инферно и Лумбър, аз съм с Майена. Служи си с паркито. За какво? Да бипе 1300 демидж. И първа битка 1-0 за Алекс. Втора битка. Дали Галито ще се отмъсти или аз ще нанеса второ поражение. Ти няма ми кажеш какво да правя. Нямам мирър! Тя лъже. После пишете долу в коментарите да видите, че нямам мирър. Аз не мога да го спра. Аз няма какво да го спра. Отново. И без инферното мога да бия. Искаш ли да махна инферното? Хайде, махни. Добре. Служи на него място. Аз ще реша какво сложа. Ей, ти слушай. Опа. Опа. Кто? Ето, виж да ти покажа, че нямам мира. Виж, бе. Аре, бе, гледай. Няма мира. Добре, нямам. Ето. Просто мога да спамя. Не! Добре. Така. Сега ще играем без Инферно. Това ми е най-любимата легендарка.
Да! Пропусна ми. Ей, трябваше да... Уху! Сега ще видиш ти. Ох, майко! Беше малко тъпичко, ама не знае какво ще стане. Какво да направя? Всеки прави грешки. В момента им помагаш, нали знаеш? Дори без инферно те бих. И преди, когато аз бях на 5-та арена, тя беше на 7-ма. Имаше 2 легендарки, аз нито една и пак я побеждавах. Нали? На тебе ти помагаха. Кой? Другите. Кои? И какво ти имаш 2 легендарки, аз съм на 5-та и нямам нито една. Играя с една. Преди говоря, като бях на 5-та арена. Аре, още едно френдли, спирам видеото. Съжалявам хора, но това ще бъде за днес. След това френдли, защото става ми неприятно, когато гледам как Галена губи. Става ми много неприятно, че тя не може да играе. Атака! Тандерара! Татарара! Иначе уби ми Ламбара. Имаш късмет, че не си сложих инферното. Айде, заминах. Тиндиририн. Поправих малко нещата. Ей, тез миняни кожи ги прави, бе. Ей, така. Лекичко и мазничко. Продължавам. Да не ти пука, Гали, да не ти пука. Давай! Всички в атака. Готов съм да фризвам. Аре, пусни нещо да фризна, де. От това видео разбрах, че Галка Пауър е слаба на Clash Royale. И това ще бъде видеото за днес. Чао и до скоро!